Ева, как сте? Добре съм, мила. В момента съм на пътя и казвам, че имам работа. Да. Понеже близо на снимайте. А до мен е в момента Габриела. Добър вечер, Габи. Как сте? Еми, чакам за банан. От кой град си? От Русе. И за колко работиш? Заплатена съм много. Колко? Ни казвам. 10 лава. Имате истински гърди ли? Я да ги видим. Да, силикони. За колко си ги сложихте? 3500. Дали се някакви чорапи? Няма да ги. Вие наистина ли сте била циркаджиката на град Русе? И сте се казвали гунди футболиста. Сериозно ли? Тя е розовата пантера, пинко. Госпожа, може да ли кажете? Моля ви си един репортаж. Джон Дженке ми, лава. Тя е розовата пантера, пинко. Така ли? А вие коя сте? Ето една е нова звезда тук в град Русе. Вие как се казвате? Борис Иван Ангел. На колко години сте вие? 18. От колко години възраст работите тази работа? На 5 години. Две години. А в Русе с как дойдохте? С влак. С влака? Да. А женското ви ми как е? Моето. Ивана. Ивана? Mm-hmm. Да не е като певицата Ивана. Моля? Да. А вие певица чувствате ли се? А? Певица чувствате ли се? Да. Коя певица сте вие? Аз, Теди Александров. Може ли някоя песня да ви изпълните на Теди Александров? Да, ама не знам, в принцип, те са много, ама не знам, да бе. Една, например, коя може? Не, коя е, добре, малко ги знам, разбираш ли, на половината ги знам. Добре, малко, малко само. Е, и ти ето влиза леко, получи второ и трето, заведи ме там където, ще ти скочи на сърцето, да, да, които ме ще ме побърквам, цяло пъти ще ме мърква, най-доброто заслужава. И да получаваш, да, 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 да. Tell me baby, tamo leti, tuluchi, dam mi da pe. Tell me baby, откъв съм. Благодаря ви много за репортажа. Месе, чао.